И така, най-новият продукт, който компания Vision пусна този месец на пазара, носи красивото име IC Berry. И какво се крие за това кодово название и какво представлява продукта, за кого е предназначен, сега ще чуем. Въобще компания Vision има философия, която е в полза, която защитава здравето на човек. Здраве в истинския смисъл на думата, пълноценно здраве, което касае и начина на живот, и начина на хранене, и начина на мислене, и движение. Т.е. човек може да получи информация и препоръки по всички въпроси, които са от общото звено, което формира човешкото здраве. Миналия месец излезе на пазара продукт, който се грижи за имунитета. Този месец или за IC Berry. Следващият месец ще имаме поредният нов продукт. И всичко това е за благото на човечеството, за това човека да бъде по-защитен, да бъде по-сигурен и по-здрав, защото всичко е агресивно спрямо нашето здраве и то всеки ден се руши, а как да го възстановяваме? Разбира се, лекарствата и медикаментите не са най-правилният път. Те са средство, които се налага да приемаме, без които не можем, но как да пазим здравето си, как да не се разболяваме, затова няма лекарства, има природни средства, които са доказали във времето си своята актуалност и своето действие. Днес те са въпрос на нови технологии, на нови иновационни формули и по нов начин приемайки ги. Т.е. не да варим билки, а просто да приемаме капсулки или таблетчици, които са пак отново от природата. И така, IC Berry е продукт, който, казах вече, компанията пусна този месец на пазара. Той представлява продукт, който е много подходящ за този сезон, сезон на есента, защото есента е преходния период и преходен период, в който организма има нужда от максимална подкрепа, за да посрещнем зимата, разбира се. И IC Berry се явява продукт, който има изключително голяма актуалност, точно защото проблемът, за който той е позициониран, представен, именно в този период на годината е много актуален и много остър. И формулата на IC Berry отговаря като не само формулата, ами търговски вид на продукта, времето, в което той се приема, лекотата, с която той се приема, това, че той не обременява по никакъв начин нашето ежедневие. Той се казва, че дори може да задоволи изискванията дори на най-изисканият покупател. И така, какво представлява проблема, за който е всъщност IC Berry, а проблема е цистит. Цистита виждате на слайда, една много тежка статистика. Цистита е заболяване, това е възпаление на пикочния мехур, което имат 20 до 40% от жените, или 1 милион и половина, т.е. и половина от кълбо, от хората имат проблем с цистит. Това е огромен процент. Представете си, 20 до 40% от жените. И така, кои са факторите, които влияят върху това да се предизвика цистит, въобще човек да заболее от цистит? Първо, много по-често страдат жените от цистит, отколкото мъжете. И вие виждате на слайда основните фактори, които се явяват причина. Това е авитаминоза, т.е. дефицит на витамини и на минерали. Хормоналните нарушения. Хормонални нарушения на половите хормони и един много сериозен проблем, това е застоят на кръв в малкия таз,
а това се получава поради липса на движение. Просто си помислете колко часа стоим на работното си място без да ходим, после когато се приберем вкъщи отново и как за да се пренесем от едната точка до другата използваме колите си и така нататък. Всеки знае сам за себе си какъв двигателен режим има. При всички случаи той не е достатъчен, за да сме в доброто здраве. И четвъртият момент, това е именно охлаждането. Ние жените основно страдаме, това е основен проблем за нас. Всяка жена знае, че като понастинат краката, оттам тръгват много проблеми. И именно в този период на годината и зимата сме най-склонни да се обостри този проблем. При някои хора той може да бъде хроничен, при някой се появява за пръв път. Така или иначе, много болезнено, много тежко, много страшно и който го е изпитвал това нещо, може да говори с пълно гърло колко е неприятен цистита. От какво се причинява цистита, освен тези фактори, с които аз обясних? Това е една бактерийка, която се нарича Escherichia coli. Това е бактерия, която нормално може да живее в стомашно-чревния тракт на човека, но когато тя попадне в вагиналната област, в пикочния мехур, предизвиква и то в определена концентрация, разбира се, тогава когато тя преобладава и е в дисбаланс с полезните бактерии, тогава именно настъпва този и при факторите, за които аз изредих, настъпва именно цистита. И на този слайд вие виждате много добре илюстрирана именно действието на бактерийката, как тя изглежда практически и как предизвиква, т.е. когато тя е в добър баланс с добрите бактерии, няма проблем. Когато тя преобладава, настъпва възпалителните процеси, които са свързани с много болки, с тежест, с много сериозна болка и затруднено уриниране. Защото действително пораженията върху стените на пикочния мехур биха могли да бъдат сериозни и заболяването да бъде много тежко. Така, как трябва правилно да се подходи върху това остро състояние? Разбира се, да се отстрани причината. Като да се отстрани причината би могло да бъде едно антибиотично лечение, да речем, което да убие бактерията. Да, тя е доста трудна, в смисъл понякога не се повлиява или трудно се повлиява, но така или иначе това е пътя. Друга причина е просто да се възстанови вагиналната флора, т.е. баланса между полезните и вредните бактерии. Защото в природата всичко е в равновесие. И когато спомогнем на организма и възстановим този баланс, той има способността да се възстанови и от тежките заболявания дори да няма и помен. Но това трябва да се прави с правилните средства. И сега ние ще предложим, т.е. нашата компания ни дава действително едно такова правилно средство. Това е най-новия продукт, аз вече казах, иновационният продукт IC Berry. Той е производство на концерна Аркофарма и съвместно с учените, които работят в лабораторията на DEM4. Това са, знаете, това е лабораторията, която е под егидата на Vision, разработена от компания Vision. Т.е. ученик наети от компания Vision. И така, на следващия слайд виждате името разкодирано на продукта. ICE означава иновационна технология, т.е. умно решение, интелигентна технология. C Green Berry, или това е клюквата, името на клюквата, и бери от ягода. Всички ягоди са берита.
т.е. това означава IC Berry, преведено. Имахме въпроси върху това какво представлява точно името. И така, ингредиентите, компонентите, в които влизат в състава на IC Berry, за какво са необходими, какво е тяхното действие, за какво се препоръчват. При профилактика на цистит и за да предотвратят неговите повторни появи, т.е. повторенията, рецидивите, за да не бъде хроничен този процес. Защитава жените от урологични и гинекологични заболявания, възстановява баланса на интимната микрофлора и повлиява ръста на условно патогенните микроорганизми, като се има предвид и Ешерихия коли, и по-нататък аз ще спомена дори стафилокока и стрептококите, които предизвикват също такива сериозни възпалителни процеси. И много други бактерии, разбира се. И така, виждате състава. Първата компонента е клюквата, тази ягода, северна ягода, за която става дума, млечно-киселите бактерии, рапицовото масло, дрожди от населен и витамин Е и С. Витамините Е и С. И така, какво прави първият компонент, клюквата? Клюквата е позната изключително много в Русия и там има буквално всичко от клюква. Много имена има клюквата. Тя основното действие е това да възпрепятства полепването, с две думи казано, на бактерията на Ешерихия колито към слизистата обвивка на стената, т.е. към стената на пикочния мехур. Клюквата е природно средство. Тя не е лекарство, но има много силно лечебно действие. И сама по себе си съдържа огромен комплекс от витамини. И това са и витамин В1, и В2, и витамин С, и К, и ПП. Съдържа много ценни органични киселини, съдържа минерали, йод, фосфор, магнезий и други, но основно тези органични киселини имат много силно, много мощно антиоксидантно действие. Клюквата съдържа, това е растението, което съдържа най-мощните феноли, които имат най-силното бактерицидно действие. И затова тя е незаменима и изключително силно лечебно средство при камъни на бъбреците и при всякакви инфекции на бъбреците и съответно на пътищата, пикочните пътища. Самата тя притежава много силно пикочогонно свойство, освен всички останали, които изборихме. Тоест, тази клюква е едно от най-мощните средства и от всичките боровинки, които съществуват на пазара, тя е най-силната като действие, именно като антисептик и като средство, с което се бори точно с бактерията. Още нещо. Тя поради това силно свое действие, продукт има много специфичен прием и аз после ще го кажа, но е много важно да се спазва този специфичен прием. Следващата съставка, на слайда може да прочетете после допълнително повече неща, това е Lactobacillus acidophilus. Това е една много голяма група млечно-кисели бактерии, които представляват нормалната среда на нас жените в влагалището, в тази зона, в интимната зона на жените. И тяхната главна роля е да защитават и да поддържат баланса на тази бактериална среда. Т.е. между полезните и вредните бактерии баланс. И затова тяхната наличност е много необходима, за да поддържа киселата среда, която обичайно и трябва да бъде в влагалището. И
когато те са в наличност, не само балансът е добър, а става много по-добро усвояване в стомашно-чревния тракт и на калция, например, и много по-добре се синтезират витамините В и витамините К и защитават организма и целият стомашно-чревен тракт от гъбични инфекции, а напоследък изключително много се говори за това, че гъбичните заболявания, че колониите от гъбички, които се населяват в човешкия организъм, вземат такъв голям превес, че подкиселяват цялата среда на организма и оттам се предизвикат много болести. Дори много теории напоследък, въобще в науката съвременната, именно се основават на тези теории за болестите, за причините на болестите, се основават именно на наличието на големите колонии от гъбични заболявания. А ние жените знаем, че буквално всяко второ течение при нас жените е и на гъбична основа, на тази кандида, така че когато присъстват тези млечно-кисели бактерии в вагиналната област и те и поддържат баланса, съответно няма да има и такива възпалителни процеси и такива населения на гъбички, колонии от гъбички. Така, следващата съставка, на следващия слайд ще коментираме. Това са дрожжите от селен и витамините С и Е. Вие знаете колко необходим е селена. Селен практически в почвите няма. Ние можем да го внесем чрез морски продукти. Едва ли изобилства нашата трапеза точно на морски дарове всеки ден, така че липсата на селен води до дисбаланс хормонален и до много онкологични заболявания. Затова тези дрожжи с селен допълват картината, за да имаме добър хормонален баланс в женския организъм и да не сме склонни към цистит и към инфекции. Вие видяхте, че една от причините е именно хормоналния дисбаланс. А пък витамин С и витамин Е, това са едни от основните антиоксиданти, те укрепват имунитета и разбира се борят с всякакви възпаления и инфекции. Но най-интересното в този нов продукт е ето това ново масло, което сега ще видите, и технологията, по която този път е избрано да се създаде новият ни продукт. И така, рапицовото масло е четвъртата ли съставка по брой се явява. Рапицата е много известна, много напоследък използван продукт в много отрасли, за много неща, но тук тази плътна обвивка, която има клетката на това рапицово масло, дава възможност да се обгърнат млечно-киселите бактерии и това да ги съхрани от промяната на температурата и на влагата. Защото и това всичкото е създадено чрез технологията, която се нарича PPM, и вие сега ще я видите и в превод какво означава тази технология. На слайда виждате едни диаграми, които показват следното нещо. До сега в света всички пробиотици, които са на пазара, а на българския пазар има също достатъчно количество пробиотици, те се дават, целта на пробиотика е да възстановява чревната флора и да даде възможност чревния имунитет да се развива в баланс и правилно. Но всяка технология, която не е тази, която е по-различна от тази PPM технология, която е използвана в IC-Berry-то, да, виждате количеството на бактерии, живи бактерии, след една година. То е 1/3 буквално, драстично намалява. Тоест, на нашия пазар практически почти няма продукти, които да имат достатъчно количество живи бактерии, които трябва да бъдат нужното количество да възстановят чревния баланс. Това е поради спецификата на самите, много кратко време живеят при определени температури, определена влажност. Те загиват бързо.
млечно-киселите бактерии. А при използването на тази PPM технология, при съхраняването на млечно-киселата бактерия в това масълце от рапица, всъщност след една година абсолютно същото е количеството на, на живите полезни бактерии като пробиотично действие. Дори казва се, че при около 23-24 градуса до такава температура могат да живеят. А нашата технология ги съхранява. И това е първия продукт на пазара, който използва тази технология всъщност и гарантира нужното количество и живот на бактериите. С това е иновационен на IC-Berry. И специалистите на слайда виждате, че специалистите от DEM4 лабораторията наистина казват, че благодарение на този състав и благодарение на тази технология, която е най-ефективната, всъщност този комплекс IC-Berry е едно от най-добрите средства за лечение на цистит. Не се говори само за профилактика, както в многото други наши продукти. Обърнете внимание. Говори се за лечение на цистит. И продукта се препоръчва заедно в комплекс с познатия ни Nutri-Max, като жените, обърнете внимание, пият IC-Berry пробиотика заедно с Nutri-Max, а мъжете пият Nutri-Max заедно с Урсула от мъжкият комплекс. Действително, продуктите така са създадени, че са много специфични и не, че нещо ще стане, ако някой мъж пие IC-Berry. Разбира се, той ще бъде полезен и за мъжете, защото съдържа пробиотик, но лечебният продукт за жени се нарича IC-Berry за урологични проблеми и цистит, а за мъже Урсула с Nutri-Max. И така, ако трябва да обобщим за кого е нужен IC-Berry, разбира се, за всички жени като профилактика на цистит и нарушение на баланс на интимната микрофлора. Ако някоя жена смята, че няма нарушен баланс, аз ще разочаровам, защото дрехите, които днес носим, средствата, миещите средства, които използваме, тоалетните хартии, които използваме, привръзките и всичко останало нарушава баланса на интимната микрофлора. Така че никой от нас не е защитен, никой от нас не бива да смята, че няма нужда от IC-Berry. Разбира се, като мощна профилактика на заболяване на пикочополовата сфера, след обязателно, просто критично важно, след преминат цистит, за да се избегнат рецидивите, по време на менопауза и в климактеричен период, защото тогава настъпват големи изменения в хормоналния статус на жената и всичкото това води до предразположение. Особено се препоръчва именно в времето, когато охлаждаме и преохлаждаме своите крака. Пак ще повторя, дори есента е много по-критична от зимата понякога, защото ние не сме адаптирани, защото още не сме подходящо обути, облечени най-вероятно, или пък просто не сме адаптирани. Минималният курс за прием е 10 дни. Една опаковка, тези красиви опаковки съдържат 2 блистера с по 10 капсули, пият се сутрин и вечер, като обърнете внимание. Важно е да има 12 часа между прием. Защо? Защото 12 часа е активна капсулката, действието на клюквата ви пази от това Escherichia coli да полепва по стените на обвивката на пикочния мехур. След това тя просто няма силното действие и бактерията е активна, отново може да се прилепи, отново да създаде възпаление и да доведе до последици. Срокът, който се препоръчва за максимален ефект, т.е. за да няма рецидиви, за да има по-добро действие, после действие и дълго действие,
е 30 дни. Т.е. 3 опаковки да се изпият последователно. Тогава, когато има проблем. Всеки може да приема през месец или както желая по една опаковка. И ето препоръките, които са ни дадени за това принципно да имаме добро женско здраве. Разбира се, да пием достатъчно количество вода. И това е първата тайна, въобще секрет голям, да бъдем здрави. Водата е най-нужното нещо на нашия организъм и когато тя е в достатъчно количество, много от проблемите биха могли да бъдат избегнати. Хранете се правилно. Това е много относителен въпрос. Правилното хранене е въпрос на много, много дълги теми и ние в нашите вторнишки школи ще ги разискваме. Тоест за хранене ще говорим много. След това, ето този двигателен режим, който всяка жена трябва да има, за да укрепва мускулите на таза и въобще срещу обездвижването, срещу доброто, т.е. за да подобрим доброто кръвообращение на органите в малкия таз. За да няма този венозен застой, за който говорим, който е една от причините за появата на цистите. Избягвайте простудите и преохлаждането. Регулярно посещавайте своя гинеколог, не само един път в годината. И не дейте да се въздържате от ходене в тоалетната. Много стискаме жените, понякога налага се или просто поради домашни задължения не се отива регулярно в тоалетната, а това води до застой на урината и съответно до именно появата на такива бактерийки, т.е. по-дълго време те да бъдат в организма и да се размножават, да им е приятно и да се размножават. Така че тези всички фактори влияят и на мъжете, и мъжете по същия начин страдат от уроинфекции. При мъжете уроинфекциите също са много тежки и много трудно се лекуват. И всеки мъж, който е имал такава инфекция, знае колко тежка и страшна може да бъде тя. При мъжете пък те имат също специфични проблеми, но тази вечер сме посветили на женското здраве. И така, оставам на слайда прекрасната опаковка. Много красив изглежда продукта, много съвременна, много красива кутия, много привлекателна. Когато държи човек в ръцете си, буквално иска тая клюква да я така хапне. Много, много е приятно и аз знам, че някои от вас вече имате продукта. Ползвайте го, защото очаквам съвсем скоро да разказваме резултати от употребата му и да имаме обратната връзка на нашите клиенти, на нас самите, с което да сме си още максимално полезни.